Здравейте от Geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на Teka. Това е иноксова кухненска мивка от серията Teka Stilo 831C1E. Кодът е M541. Мивката е с външни габарити 83 на 48,5 см, а коритото е с големина 36 на 39,5. Едно доста голямо корито и достатъчно голям отседник. Дизайнът на отседника е с семпъл, изчистен, така доста приятен дизайн. Мивката е обратима и може да се избира от кой край да стои коритото и от кой край отседника, като отворът за смесителя, който виждате в момента, се прави допълнително и по желание в случай, че ще ползвате стояща кухненска батерия. Естествено могат да бъдат разпробити и два отвора, един в горния и един в срещуположния край, така че освен стоящият смесител да се монтира и диспенсер за течен сапун. Сифонът на мивката е на FI90 и е съвместим с мелница за отпадъци. Самата мивка се предлага в два варианта, с стандартното гладко иноксово покритие и с покритието микролен. В случая мивката, която ви представяме, е с микроленено покритие. Ще се опитаме да приближим, за да видите как изглежда то. Виждате едни много ситни набраздявания, малки изпъкнатини по умивалника, които предават леко матирен ефект на мивката и не позволяват или поне ограничават в голяма степен оставането на пръстови отпечатъци, пръски от вода и като цяло спомагат за доста по-лесното поддържане на мивката в чист вид. В цената на умивалника в комплекта са включени сифон горна и долна част, валвида към преливника, ето тук трябва да бъде преливника, щипки, уплътнение и не се налага да се закупува нищо допълнително за монтажа или експлоатацията на изделието. За повече информация и възможности за избор посетете Geraka.com.